السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمین. सूरज ग्रहण था, इसी तरह बाज़ और ममालिक में भी ग्रहण नजर आया. Днес тук имаше затъмнението на слънцето, така и в другите различни страни беше затъмнението на слънцето. Нашия пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям особено за тази случка се молил и казал на своите последователи да се молят и да спазват молитвата. И нашия джамаат, където те имаха тази новина, те се молиха молитвата и те се молиха за сунната, като нашия пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям се молил, защото това е един знак от истината на обещания Масия алейхи салату ва салам. Както пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям каза, че обещания Масия, когато ще дойде, за него ще бъде дадено един знак, който с благословите на Аллах е избъднат. Обещания Масия алейхи салату ва салам, който е избъднат за истината на обещания Масия алейхи салату ва салам. И за това затъмнението на луната и слънцето има една връзка с джамаат Ахмадия. Днеска затъмнението, което беше, не може да казваме, че това е един знак за истината на обещания Масия алейхи салату ва салам, който се случи днес, но това затъмнението се обръща нашето внимание за онова тъмнение, който беше за истината на обещания Масия алейхи салату ва салам. И днес това затъмнението, това се обръща нашето внимание за този знак, който било дадено на обещания Масия. И в петък също се принадлежи на Хазрат Масия Мауд алейхи салату ва салам и също месец март също се принадлежи на истината на обещания Масия алейхи салату ва салам. След 3 дни е онзи ден, когато е претендирал обещания Масия, че той е дошъл от Бога. Затова тези дни са, в които ние може да повтаряме историята на джамата
За това днес аз, когато приготвих петъчния проповед, тогава мислих, че трябва да говоря с връзка с затъмнението и предсказанието за обещания Месия, затъмнението на луната и слънцето, което беше от пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. Трябва да чета няколко цитати и думи от обещания Месия алейхи ва саллям, защото тогава в неговото време много хора приели Ахмадия джамаат по това, когато гледали този знак. Както ви казах, че пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям той даваше много уважение и казваше, че тези затъмнения са много важни от Бога. Сега ще чета една традиция. Хазрат Асма разияллаху таала анха разказва, че когато беше затъмнението на слънцето, дойдох при Хазрат Айша разияллаху таала анха. Тя правеше молитвата. Аз казах, че какво стана на хората. Тогава Хазрат Айша посочи към небето и питах дали има някакъв знак. Тогава тя пак се посочи да. Тогава аз сама казах, че аз също станах, че толкова дълга молитва беше това, че щеше да припадна. И след да сложих вода на главата си, и когато пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям съвърши молитвата, тогава той хвалил на Аллах. И след това той каза, че няма нищо. Всичко съм гледал преди това, но този знак пак гледах, който е от Аллах. И гледах също рая и ада. И Аллах ми е дал откровение, че ще има изпитанието ви в гробовете ви. И след това той каза, че всички ще се събират пред Бога. И тогава всеки ще бъде питан от Аллах, че какво знаеш за пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. Тогава един вярващ ще каже, Асма казва, че една дума, че този вярващ ще каже, че Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям е пророк на Бога. Той е дошъл с тези знаци, които са дадени на него от Бога, и ние вярваме в него. И тогава Аллах ще каже, че заспивай сега много добър начин. Ако един човек, който ще бъде питан в гроба си, ще отрече от това, че пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям пророк, тогава той ще получи наказание. Затова Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям каза, че това е един знак от Бога. Трябва много да се молим в това състояние, когато гледаме затъмнението на слънцето. Сега ще цитира думите на обещания Месия. Той каза, че колко знаци Аллах показва за моята истина, но ходите не се обръщат своето внимание към това. Те не гледат, че във всеки път Аллах показва тези знаци и Аллах е с мен. Вместо те да приемат на мен, те стават врагове на моите врагове. И през тези дни, когато беше известно, че ще има затъмнението на луната и слънцето, и хората мислили, че това е знак за един обещания имам, който ще дойде. Тогава ходите се страхували, че сега само един човек има, който претендира, че той е Махди и Месия.
Нима да стане така, че хора да се обръщат своите внимание към него. Тогава тези ходжи казваха, че няма да стане затъмнението на луната и слънцето през този Рамазан. Но когато избъдва това нещо, тогава те казват, че това затъмнението не е така, както пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям казал. Те казват, че затъмнението на луната ще стане в първата нощ и затъмнението на слънцето ще стане в втория ден през Рамазан. Обещания Масия алейхи салату вассалам казва, затъмнението на луната и слънцето, че през Рамазан това беше на 13 Рамазан и затъмнението на слънцето беше във втория ден. И в хадис пише думата камър. И първия нощ за луната се казва халал. Но в хадис за знак беше думата камър. И за слънцето пророк казва, че във втория ден ще стане затъмнението на слънцето на 28. Тогава, когато обещания Масия казва това, тогава тези ходжите се срамуваха, когато слушаха за това тълкувание. Когато казах, че това е предсказание написано в хадис, тогава как може да казва, че един човек, който е разказал този хадис, не е истинския човек? Дори това, че това знак е избърнато от Бога, сега вие не може да казвате, че един човек беше от много хора, които разказваха този хадис. И за това трябва да разбирате, че това знак е избърнат по времето на Махди алейхи салам. Това показва, че който е казал тези думи, той е казал истината. Защото каквото той е казал, това е избърнато. И понякога става един лъжлив човек може да казва истината. И ханафите също пишат, че когато един знак се избъдва, тогава не може да отричаме от този знак. И за това няколко ходжи казваха, че този хадис е истина, но ние няма да вярваме в този човек, който сега казва, че той е обещания Масия и Махди. Ще дойде един човек, който ще казва, че той е имам Махди. Но аз искам да ви казвам, че ако щеше да има друг имам, тогава той трябваше да дойде в това време, когато Аллах е показал този знак от небето. Сега последният отговор, ходжите това дават, че те са кафирите, не трябва да гледате на техните книги, не трябва да слушате на техните думи. И сега това стана, че всичките хора станаха моите врагови, но те не гледат, че небето показва този знак и земята също показва знаци, че аз съм дошъл от Бога. Обещания Масия алейхи салату вассалам каза, че много хора сега приемат Ахмадия джамаат, когато гледат тези знаци. Моите врагове дали ще говорят по името на Аллах, се кълнат, че когато избърнат този знак за тъмнението на луната и слънцето, че той този имам, който трябваше да дойде от Бога, той е дошъл. И аз знам, че техните сърца
се сещат тази болка, защо Allah показал този знак, когато този имам е дошъл. Един последовател, Молви Бадрудин Сахиб, до неговата къща, Молви Бадрудин каза, че Субханалlah, святи Allah, че Allah е показал за знак за имам Махди. И това е време, когато трябва да дойде имам знак. Той беше много лоялен и самирен човек. Тогава той също проповядвал на своята жена и тя също стана Ахмади. Хафиз Мухаммад Хаят Сахиб от Лалия написал една статия в вестник. Той казва, че през 1894 година, когато Allah е показал този знак на небето, това показва, че имам е дошъл. И ходжите и другите хора се страхуваха, че какво ще стане сега, може би и крайния ден на света ще дойде. И Хафиз Мухаммад Лакуке Сахиб, който е написал знаците на имам Махди, в своята книга той пише. И така и един поет от Лалия, Мухаммад Садик Лали Сахиб, също е написал тези знаци в своята книга. За тези знаци те написаха, че на 13 ще бъде затъмнението на луната и на 28 ще бъде затъмнението на слънцето. И във всяка къща хората говорили за тези знаци през тези дни. И няколко хора говориха помежду си, че те трябва да отиват в град Кадиян и да се срещнат с имам Махди алейхиссалату вассалам. И трябва да гледат тези знаци как ще бъдат избъднати или са избъдниха. И онези хора, които приготвиха Шейх Амируддин Сахиб, Мия Сахибуддин Сахиб, Мия Мухаммад Илияс Сахиб. Те бяха, които отидоха пеша към Кадиян. Те взеха няколко само много нищожно пари с тях. Може би 1 рупи имаше при тях. Те имаха 1,50 рупи. И през март те пеша отидоха. И всеки ден те пеша ходиха 15-20 километри. И каквото можаха да намерят, те ядуха и пиха. И така с стотици километрите пеша ходиха 150 или 170-50 километри пеша ходиха. Когато те пристигнаха до град Батала, тогава студентите на Молви Мухаммад Хусейн Баталви се срещнаха с тях и им казаха, че не трябва да отидете в Кадиян. Те казаха, че онзи човек, който се претендира, че аз съм имам Махди и обещани Масия, той е лъжлив. Какво и вие ще вярвате в него? Затова от тук трябва да се обърнете, връщайте се обратно. И тогава Шейх Сахиб каза, че ако той е претендирал за различни неща, тогава наистина той е онзи имам, който трябва да дойде сега. Защото той още ще претендира другите титли. Затова тогава той каза,
че той е имам, който е дошъл за целия свят. Той ще има много други, той ще претендира за другите неща. И вървихме по-напред и там пихме чай и ядохме бисквити. Тогава този човек, продавач, който беше там, той каза, че тогава един човек им каза, че вие трябва да отивайте в Кадиян, защото той е истинския човек. Тогава той дойде с нас и показа на нас този път, който отиваше в Кадиян. Когато двамата пристигнаха в Кадиян, тогава обещания Масия алейхиссалату вассалам беше в джамията Мубарак и говореше с хората, които не бяха от джамата, и отговаряше техните въпроси и също пишеше нещо. Това също беше знак, че той също пишеше и същото време той говореше с хората и обясняваше на тях нещата. Когато те пристигнаха там, разпознаха с обещания Масия алейхиссалату вассалам. Тогава Хазур пита, че къде е Лалия? И много хора знаят, които не знаят, че който нашия централен град Равва, от там то е само 8 или 9 километри далеч. По това време Хаким Молана Нурудин Сахиб разилаллаху таала, който беше от Бхера, той знаеше за град Лалия. Той отговорил, че Лалия е близо до Лакбара. Тогава обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, да, знам къде се намира Лалия. Тогава един друг последовател каза, че тези двама са нашите съседи, че те са нашите гаванди на панджабски език, че те са нашите съседи. Когато те разказуха за студентите на Молви Баталви Сахиб, то как те дадоха отговор на тях, тогава обещания Масия каза, че кой е научил на него този отговор? Бог е научил на него този отговор. Тогава Хазур каза на тях, че трябва да останете тук при нас за няколко дни. Тогава те останаха там за 3 дни. Гледаха атмосфера на Кадиян и гледаха другите знаци, които избъдваха по това време, когато те останаха в Кадиян. И така на третия ден те казаха, че ние искаме да правим бейт, както пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям дал заповед. Тогава Шейх Сахиб показал своята крака, че колко болка те взеха само за тази работа, че пристигнаха до този имам. Той каза, дали ще дойда пак тук или не знам. Но искам да правя бейт. Тогава той тези двама правиха бейт по ръцете на Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам. Кази Сахиб, един друг последовател беше, той от Еле Хадис. Той беше имам в своя район. Той четеше хадис, традициите на пророка, че пише там, че когато имам Махди ще дойде, тогава ще има затъмнението на луната и слънцето. Когато той е гледал този знак на небето, той се е събрал на всичките своите студенти. Че Манга Сахиб каза, че той беше студент на Кази Сахиб. Тогава, когато
гледаха този знак, те каза, че той каза, че сега е времето, трябва да този имам да дойде, който трябва да дойде от Аллах. Затова ние трябва да го търсим, че къде е той. Тогава Кази Сайб каза, че трябва Манга Сайб да отиде да срещне с Молви Бурхануддин Сайб в град Джехлум и трябва да пита него, че този знак избъднат. Трябва да ни казвате, че какво да правим сега. Къде е този имам, да вярваме в него. Тогава той гледал в съня, че няколко е дал на вас 3 книги. Първата книга беше, която беше лоша книга. Той е хвърлил тази книга. И във втората книга беше огън. Той също е хвърлил тази книга. Когато те получиха книги от Молви Сайб, Бурхануддин Сайб, те бяха 3 книги. Първата книга беше против обещания Масия алейхиссалату вассалам. Когато той почна да чете тази книга, той хвърли тази книга. И втората книга пак същата беше както беше в съня му. Тогава, когато той е приготвил 3 човека да отиват в Кадиян, тук трябва да знаем също, както пише в традицията, когато същите тези 3 човека пристигнаха в град Батала, Молви Мухаммад Хусейн също се срещна с тях и каза на тях, че защо дойдохте пеша от толкова далечно място и не трябва да отивате в Кадиян, защото този е лъжлив човек. Тогава Молви Сайб каза, че той ги възел и показал да те трябва да се обръщат към своя дом, но те отидоха в Кадиян и правиха бейт на обещания Масия алейхиссалату вассалам. И така и Кази Саб първо написал писмо за бейт и пак след това той отишъл в Кадиян и прави бейт там. И така и Кази Мола Бакш Сахиб от град Джандър, той беше много известен имам на Ахле Хадис. Когато той гледал този знак, тогава той произнесъл едно хутбе, проповед и говори за затъмнението на луната и слънцето, че това е знак за имам Мехди. Сега ние трябва да чакаме, че кога ще дойде имам Мехди. Тогава Кази Мола Бакш Сахиб, когато е слушал този проповед, той не е правил бейт, но неговия голям син Молви Имамуддин Сахиб, когато слушал, че обещания Масия алейхиссалату вассалам е дошъл, тогава той е правил неговия бейт и така той влиза в Ахмадия джамаат. Гулам Мустафа Сахиб разилата анху казва, нека Аллах да е доволен от него, че аз работех на едно място и чаках, че трябва да дойде имам от Аллах. И всичките занаси, които гледахме там, те показаха, че трябва да дойде един имам, на когото вярваме. Той когато чел поема на Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам, той знаел, че този човек е от Бога. Защото не може един лъжлив човек да пише такива думи. Тогава той не е знаел, че как тези книги пристигнаха в Хонг-Конг, защото по това време той беше там. Тогава той каза, че аз
говорих с ходжа на една джамия в Хонг-Конг и когато четох на книгите на обещания Масия алейхиссалату вассалам, имах много кураж и знание от тях. И когато беше затъмнението на луната и слънцето през Рамазан месец, моя баща каза, че имам Махди е дошъл. Молана Ибрахим Сахиб Бакапури, нека Аллах е доволен от него, каза, че един баща и син, те дойдоха при обещания Масия алейхиссалату вассалам и казаха, че тази традиция, в която пише за затъмнението на луната и слънцето, тогава един ходжа каза на тях, че тази традиция е истинска традиция, но пазете се да не станете Ахмади. Тогава баща каза, че Молви Сахиб, аз питам, че дали този хадис е истински хадис, тази традиция, дали истинска традиция от пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, че аз работя в Садя, че в Садя гледам, че хората тогава свидетелствуват, когато има жалба в съда. Затова, ако сега са избъднати тези занаси, това означава, че някой е претендирал, че той е дошъл от Бога. Затова Аллах показва тези знаци на небето. Тогава този ходжа се мълчи. Един друг последовател каза, че моя баща разказваше на мен, че този знак е знак за обещания Масия алейхиссалату вассалам имам Мехди. Саййид Зайнул Абдин Сахиб разилаллаху таала анху казва, че по това време хората говориха за този знак, и защото това е край на 13 век. И това е времето, когато имам Мехди трябва да дойде. И след него ще дойде обещания Масия. Затова моята майка винаги говореше за идването на имам Мехди и обещания Масия. И също казваше, че един знак, голям знак ще бъде затъмнението на луната и слънцето ще стане за него. И така, когато избъдва този знак, ние всичките приехме Ахмадия джамаат. Хазрат Мирза Аюб Бек Сахиб разказва, през Рамазан месец затъмнението на луната и слънцето, това беше знак за имам Мехди. Марч 1894 година, и през Рамазан месец имаше затъмнението на луната, и в същия месец Рамазан стана затъмнението на слънцето. Ние тогава в вечерта на събота отидохме към Кадиян и пристигнахме в град Батала, и другия ден сутрин беше много лошо време, духаше много силен вятър и не можахме да гледаме. И тогава пеша ходиха те, и с него беше Молви Абдул Али Сахиб. Всичките мислиха, че през нощта ще пристигаме в Кадиян. Те искаха да правят намаз за затъмнението на слънцето. Тогава те се молиха, че о нашия Бог, ти си всесилен. Ние сме слаби хора. Не искаме да отиваме да се срещаме с твоя Масих. И виж колко студ има, студ и много лошо време. И този вятър, който духа, силен вятър, трябва да спира и на него. И така Аллах обръща посока на вятъра, и така вятъра почна да духа на обратната посока. И така ние така мислихме, че ние
летаме в вятъра и така пристигнахме в Кадиян. И по това време много лоши хора бяха в пристигнахме в една стая и там ние се спахме и пред малко време гледахме, когато се събудихме, гледахме, че времето беше спокойно и гледахме звездите на небето. Се молихме през Рамазан месец молитва за тъмнението. Се молихме с обетания Масия алейхиссалату вассалам. Много хора гледаха за това тъмнението. Много хора мажиха мастило на своите очила и така те гледаха на затъмнението. Когато обещания Масия алейхиссалату вассалам гледа на тъмнението беше, тогава това започваше. Той каза, че това е много слабо, че много хора няма да могат да гледат това тъмнението. Тогава много пъти разказват това нещо обещания Масия и след малко това затъмнението стана по-силно и така избъдва това знак. И обещания Масия каза, че гледах един сън днеска, но Аллах е помагал на нас, че този знак избъдва сега. Един молви сайб каза, че когато беше този знак, бях в Лахор и хората се страхуваха, че този знак е избъднат. Сега, които бяха против обещания Масия алейхиссалату вассалам, те се страхуваха, че хората ще се обръщат към обещания Масия. Хафиз Лакука сега беше в Лахор. Аз отидох при него, хората питаха него, че вие написахте този знак в своята книга Авалул Ахира. И сега един човек има, който претендира, че той е обещания Масия. Той казва, че този знак е избъднат за него. Тогава Хафиз сайб каза, че аз съм сега болен. Когато ще стана здрав, тогава ще отговарям. Но забранявам на своя син за това, че той да не стане против обещания Масия алейхиссалату вассалам. И след малко време той почина. Той каза, че аз отидох в Амритсър. Когато след това пристигнах в Кадиян и правих бейт по ръката на Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам. Хазрат Бай Абдуррахман сайб Кадияни разилата рано казва, че в края на 1894 година гледахме този знак как се избъдва и нашия учител каза на всичките студенти, че трябва да търсим на този имам Махди алейхиссалату вассалам, защото знаци са избъднати. Тогава аз бях там в стаята. Аз всичко гледам, всичките студенти на стола, където седеше нашия учител и разказваше за това, този знак. Всичко е пред моите очи. Ние казваме, че наистина този ходжа знаеше, че обещания Масия алейхиссалату вассалам е дошъл и Аллах е показал този знак за неговата истина. Той казва, че тези думи Махди Ахир Заман,
Махди за крайното време. Слушам тези същите думи сега. И първи път слушах тези думи. И тогава се търсих, че кой е този човек, който претендира, че той е имам. Тогава говорих с моя колега. Той тогава слушах неговите думи внимателно и мислих, че трябва да търся на този имам, че къде е този имам. Най-първо, че пред 13 века пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям е предсказал за този знак. Второ, това мислих, че този знак няма да стане с силата на човека, защото никой човек не може да отива на небето да показва този знак. Трето, че човек, който ще бъде Махди, той приготвя хората да дадат отговор на противниците на исляма. Четвърто, че молитвата, че Аллах Та слуша неговите молитвите на обещания Масия и всичките хора, които се молиха на него, те са избъднати и прияти при Аллах. И сега мислих, че ислям е само тази истинската религия. Така в това състояние и слушайки тази случка, тогава търсих за обещания Масия, се молих на Аллах през нощта, стоях и се молих и търсих и мислих за обещания Масия алейхиссалату вассалам, че къде е той. Въпреки че бях много малък, но излязох от къщата, отидох в извън града и плачейки се молих на Аллах, че покажи на мен този човек, че къде е той. Тогава най-накрая той приел Ахмадия джамаат. Има и много други случки. Обещания Масия алейхиссалату вассалам един последовател Хазрат Шейх Насируддин Сахиб през 1858 година се ражда в Джаландър. Той приел Ахмадия джамаат. Когато четеше в училището, той слушаше за тези знаци и казваше, че това е време, когато ние гледаме тези знаци, защо имам Махди не е дошъл. Тогава един път той в джамията питал на един ходжа. Тогава един ходжа казваше, че сега е избъднато този знак и сега хората ще вярват в Мирза Сахиб. Когато молви Шейх Насируддин Сахиб слушал тези думи, той станен притеснен. Той казва, че тези знаци са избъднати. Това е блага вест. И тогава той се молил, че о моя Бог, покажи на мен правия път. Така Аллах показва на него правия път. Той е гледал в съня, че едно много голямо нещо напада на него и Аллах пази на него това нещо. Тогава той е пристигнал при Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам и приел Ахмадия джамаат. Един друг ходжа каза на него, че ще дойде време, когато ти ще победиш на дявола и ще влизаш в един джамаат, който ще бъде праведен джамаат.
така, когато той е гледал всичките неща като своя сън, той е отишъл в Кадиян и правил бейт по ръката на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Нека Аллах даде на разум на хората и на мусулманите, които са сега в нашето време, те трябва да вярват в на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Сега ще правя един джаназе намаз. Азизам господин Ахмад Баджва Сахиб беше студент в университета на Джамат Ахмади Джамия Ахмадия в Германия. Той почина. Той първо четеше в джамия, но стана болен и изостави учението си. След това пак той почна да чете в Джамия Ахмадия. Сега той беше в Рабия клас, много скромен и подчиняваше на джамата, много умен човек и студент. Той възпитаваше на своите колеги. Всичките писаха писма за него. Всеки е хвалил на него, че всеки казва, че той е много скромен човек, никога не кареше на никого. И един път там в джамия хората, които работят, той пушеше. Когато той говори с него с много добър начин, той изостави пушенето. Той говореше с много любезен начин, обичаше на един на всичките. Нека да Аллах увеличава неговото място в рая и да го прощава. След джумато ще правя неговия намаз джаназа. Иншаллах. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر